На провелите се в Белоградчик от 8 до 10 юни традиционни фолклорни празници от Тимок до Искър взе участие фолклорна група към клуб на пенсионера Дунавски полъх, село Ковачица. Формация от 16 жени с художествен ръководител Иван Канчелов се представи с народни песни от нашия край. В Белоградчик се надпяваха повече от 30 фолклорни колектива с над 600 изпълнители от Северозападна България. Въпреки че фестивалът няма състезателен характер, председателката на журито Маргарита Заякова, музикален специалист, даде висока оценка на ковачишката група за постигнатото от тях високо художествено ниво. Традиционните фолклорни празници от Тимок до Искър се провеждат всяка година в Белоградчик под патронажа на Министерството на културата и община Белоградчик.